Hai! Asta za knestnik meta, za nestnik meta na Antolovo! Asta u tupkača! Tupkača! Asta mu pijate v Antolovo! Tišina! Reč! Iskame! Znači, аз като кмет на град Антолого обещавам на социално слабите, изпаднали в тежко материално положение. Кавойки има ли, бе? Град Антолого, област Търговище, да се приготви 17 номер корче, 6 номер корче от селото под крушета. И тия българи, дай ги въпроси имате ли? Въпроси? Денис! Кажи! Джамове си има ли? Джамове! Господин има! Готови се, след седмица ще ги отварям село се. Първо баба му се пусна вътре, първо баба му! Село Ястребино ги отварям. Оя кабойди напоме! Джамията кожесто! Джамията аз я продадох бе на частник 600 мини-марки. Младежкия дом! Младежки дом! Аз пък ще чукам само баба му в джамовете! Манката ко ще я прави? На джамовете, на джамовете! На джамовете! На джамовете! Сарачоския кабойди напоме! Чакай! Одиш будкава му и сине! Чакай! И да се знам, че ледата ще е първата там в джамовете. Не боже на майка ти! А, на първата е майка му ще е на там първо място! Първо мам на калачет шибаса! Мари, чвабуйте да! Да ядеш будката! Браво на кмета! Имаха плаха, не скомой собствена! Бого шалева! Айде, здравей, момчета! Само ръка! За комета! Будьте там пече! Йорет пък печески каяме! Печес боянда! Чекай, дайте чава, брат!